Това е като си подпираш камерата на слоницата. Какво стана, туралки? Днес ще ви покажа full day of eating в тренировъчен ден или как се храня през целия ден с калориите, макросите. Като аз правя периодично гладуване, фитва на моя лайфстайл, адски удобно ми е и много ми харесва да го правя. Периодично гладуване като цяло, да ви покажа първото ми хранене за деня. То е 200 грама телешки кюфтета, телешки шоу с мляна кайма с подправки червен пипер. Червен пипер си го правя на кюфтета и 200 грама намачкани картофи с малко магданоз и оцет като картофна салата. Като ще имам някакъв десерт, може би някакъв плод и ще ви покажа заедно с плода за първото хранене макросите. Като днес ще тренирам и ще правя горна част. Една от любимите ми тренировки. Ще снимам и нея също. Това ще е първото ми хранене. Ще се видиме на десерта и ще се видиме когато се видиме. Преди да забравя, долу в описанието са социалните мрежи. Последвайте ме. Instagram, Facebook, доста активен съм, качвам доста неща. И ударете камбанката, за да разбирате когато кача видео първи. Също така дайте един палец на този клип и оставете коментар, ако ви е харесва. И това е десерта на портокалче.
Оценката за днешната ми тренировка от 0 до 10 е 7. Имал съм и по-добри тренировки. Тая не беше от добрите, но все пак е тренировка. Нещо нямах много сила. Има и такива дни. Ама опа, следващия път ще се отровиме. Така както виждам нещата, след тренировъчно хранене ще е палачинки, протеинови палачинки, защото много ми се хапват. И направо ще се видим като ги приготвим. Какво ще ни е нужно? 2 цели яйца, 1 банан и ще използвам 175 грама фини овесни ядки, яйчен белтък 200 мл. Ето ги макросите за него. 5 лева струва 1 кг. Доста добра работа върши. Ако не сте гледали клипа ми за протеинови палачинки, то е един от най-гледаните клипове в канала ми, така че мога да го видите. Директно преминавам към приготвянето им. Ето е първата палачинка. Доста готина и гъста смес се получават, много са вкусни, много са приятни след тренировка, мога да ги пробват. Намазваме и тиганчето с малко мазнина, само за да не залепват. Ето ги готов вид. Прусена ябълка. Макросите за всичко това на екрана. Оле. Постоянно до хранене за деня. Вечерата в 8 часа. 250 грама карфьол. 60 грама телешко кюфте от телешки шоу, мляно на кайма, 40 грама пастърма, 180 грама хляб вита, с 6 зърна и 35 грама фастично масло. Тук имам един цял банан, 100 грама, една ябълка 140 грама и 20 грама корнфлейкс от тоя за десертче, с плочетата и макросите за това цяло хранене на екрана и общите калории за деня също. Натуралка, ако ти харесва този клип, дай един палец нагоре, дано е бил от полза с нещо за теб зрителя. Остави в коментарите нещо, което искаш да знаеш или ти е било интересно. Като такива дни за мен са интересни, кефи ме да ги правя. Също ме задължава да бъда и по-стриктен с храната реално, защото не хапвам много зеленчуци, това е един от моите проблеми. Гледам да хапвам поне 3-4 пода за деня и зеленчуците 1-2 макс, като трябва да ги увелича поне 2-3 храни от деня да имам зеленчуци. Това е. Бъди отровен, се отровим сега с това хранене последното, защото съм много гладен и е супер готино и това е. Абонирайте се за мен, защото ще ми помогнеш много за развитието на канала ми. До скоро! Откъде знаеш това? Не знаеш, че диетата на Ямагучи е стигнала в Съединените щати? Аз се свърнах с нея. О, shit! Потрес.